Здравейте отново! Шоколада е навсякъде около мен наистина, но сега ще ви покажа нещо много интересно. 3D принтер от шоколад. Нали така? Да, така, и мисля, че най-добре Петър Горанов да разкаже за него, защото... Нека той разкаже как става това, как става тая магия? Магията става с помощта на иновативната технология 3D печат, за която вероятно повечето визители са чували, и с креативния размах на шеф Радис, с който си партнираме. Това е първия принтер за шоколад в България и в Южна Европа. Може да работи с шоколад или с други пастообразни храни. Интересното е тук, че можем да създаваме персонализирани надписи, логота, фигурки и можем да правим от една до няколко хиляди бройки. За колко време стават нещата? Например, този надпис за колко време ще стане? Този надпис за 15 минути се печата целия. И става релефен, 3D. Да, става релефен, може да ги видите. Имаме вече показан. Имаме ето това цвете, то е релефно. Ето да го види камерата. Нали, може да го види абсолютно спокойно, то е отпечатано. За колко време изтъква и всъщност има ли някаква моментално стяга. Има ли някаква вероятност да се разтопи, просто така както си седи тук? Ако грее слънце, ще разтопи. Значи шоколада живее, както казахме, на наша температура. В наша температура той е твърд, но в когато го сложим в устата, той се разтопява. Значи ако грее слънце, ще се разтопи. Ако го сложим на топло, ще се разтопи. Ако го сложим джоба, ще се разтопи. Винаги когато... Ето тази чашка, примерно, също. Нали, тя е шоколадова. Сега за Свети Валентин, понеже следващия месец, доста ли хора ще дойдат да си поръчат сърчица? Те вече започваме. Mm-hmm. Ето имаме тук едно сърце, което е направено. Интересното е, че сърцето не е само сърчице, може да бъде с надпис, може да бъде дори и с лика на човека. Това е силата на персонализацията и на 3D печата. Всеки може да си купи сърчице готово от магазина, но сърце с името и с пожеланието, което вие сте измислили, това е вече специалното, което може да помогнем и да направим.